Бих искал да благодаря и аз на свой ред на края на състезанието на организаторите в лицето на Тодор Христов и да кажа, че всъщност Кърджали за пореден път показа, че има възможности, за които даже и ние не подозираме. За първи път точно в центъра на града се организира и се проведе успешно Балканско офроуд маратон. Ако някъде в нашата страна или на Балканите или в Европа се каже, че в центъра на един голям град като Кърджали може да се провежда офроуд състезание, сигурно някой ще ви се изсмее. Но както виждате, явно това в Кърджали е възможно. Аз благодаря на организаторите на идеята, която беше дошла, за това да бъде организирана в Кърджали. И вече ние знаеме, че в центъра на Кърджали могат да бъдат провеждани и такъв вид състезания. Благодаря на всички, които имаха интерес и ни подкрепяха през цялото време за добрата организация. И оставам с надеждата, че следващата година в Кърджали ще се проведе следващия кръг от Балканския офроуд маратон, за който Кърджали вече има всички дадености, всички възможности и ние имаме готовност за такава организация. Благодаря на всички и по-специално и на всички участници. Желая успехи!